Ще получи ли Уейт Уилсън смъртно наказание или не? Най-после ще разберем. Гледайте до края това видео. И сега 30 секунди, в които да се представя за тези от вас, които не ме познават. Казвам се Деси. Правя криминални видеа в TikTok. И сега най-после ще имаме възможността надълго и на широко да си поговорим за така обсъждания напоследък Уейт Уилсън. Ето тук така, аз съм си направила един пищол, за да съм сигурна, че няма да объркам нищо. Като в същото време ще се опитам и да се гримирам, така че нека започваме. Уейт Уилсън е роден на 20 май 1994 година, като по това време родителите му са доста малки. Те са тинейджъри, мисля, че на около 14 години. Така че те преценяват, че няма как да се грижат за Уейт. Освен това, майка му има сведения, че е с недобро психическо здраве, ментални проблеми и понеже тя ходи на църква тогава заедно със своето семейство, се среща с приятелско семейство на своите родители, които пък търсят дете да осиновят и в крайна сметка те именно осиновяват Уейт. Като интересното тук е, че името и на биологичния баща и на осиновителя на Уейт е Стивън. Така че всъщност Уейт получава възможността да израсне в едно така любящо семейство, което може да се грижи за него. И всъщност в детските си години той е едно много спокойно, много приятно дете. Даже родителите му смятат, че той има доста така потенциал за в бъдеще. И проблемите започват, защото нали се питате сега, добре, всичко е било наред с него. Кога започват да се проявяват тези проблеми, които той има? Ами проблемите започват да се проявяват на неговите тинейджърски години, когато започват да се наблюдава една психическа нестабилност, дали сега това е наследено от неговата майка. Той започва да има една така доста проблематично поведение и спрямо съучениците си, спрямо неговите учители. И това нещо бива забелязано. Само, че когато осиновителите му правят опити това да се изговори с него и всъщност нали, да му помогнат, Уейт тотално отказва. Той реагира много настървено и срещу тях. Така че тогава те решават да приложат така наречения Baker Act. От сега ще ви обясня какво означава това и защо американската правосъдна система дава правото на своите граждани да се възползват от този закон. Всъщност това е един закон, който ти дава право да вкараш член на своето семейство, който обаче отказва да се лекува, за един вид проверка. Много хора, които имат проблеми, те въобще отказват да приемат, че имат такива проблеми. Така че Уейт тогава е приет за 72 часова диагностика. И няма сведения, всъщност аз поне не открих дали в последствие има някакво проведено лечение, дали няма, но единственото нещо, което знам е, че след това той се влошава още повече. Тогава започва още по така честа употреба на наркотици, ако до тогава само опитвал, той вече започва да бъде зависим от тях. Освен това, понеже той се занимава с спортове, претърпява няколко сътресения на главата, които оказват също така неблагоприятен ефект и според мен доста влошават неговото състояние. През 2012 година той отново намира пътя към своя биологичен баща Стив. Те подновяват своите отношения тогава и всъщност така през следващите години са на приливи и отливи, но като цяло са, да речем, добри. Но през 2014 година, когато той вече е на 18 години, той започва все по-често да става част от всякакви побоища, сбивания, да краде коли, да краде други вещи, си понася по някакъв начин отговорността. Той е съден за това нещо, но неговите осиновители успяват да оборят и да спечелят делото следователно и тези обвинения срещу Уейт са смъкнати тогава, въпреки че нали, според очевидци тогава той си е виновен. Освен това, нещо много важно, има някаква информация, че и в този период се разбира всъщност, че Уейт има дъщеря. Като това е доста любопитен факт, но няма особена информация. Но през 2018 Уейт започва да излиза с жена на име Кели, като нещата между тях се задълбочават и те дори се нанасят да живеят заедно. Само че това нещо явно не се така отразява добре на Уейт, защото той продължава с кражбите на коли, с употребата на наркотици. Всъщност Кели далеч не е такъв човек. Тя твърди, че е използвала че е пробвала даже само марихуана, но не е харесала, така че тя в началото дори не може да разбере за това, че Уейт има такива проблеми, защото самата тя не знае как изглежда човек, употребявал наркотици. Но къде сега става проблема? Тя започва да има съмнения, защото намира
някакви ръчно направени от него материали, с които се дрогира. И тя не знае какво е това нещо, затова решава да го пусне в интернет и да попита в Reddit хората какво е това. И те й казват, че действително това е нещо, което се използва с тази цел. И затова Кели решава да му пребърка и раницата, където намира още други подобни неща, вещества. Но пък Уейд разбира. И в този момент вече започват и проблемите, защото до тогава всъщност той не е посягал, нямало никаква агресия, но тогава се твърди, че е блъснал с крак вратата. След това тя е метнала някаква маса по него от страх. Общо взето, нали, са се спречкали, но така и така тя не се е разделила с него. Но пък Уейд от някаква още по-голяма наглост започва дори да краде от нея пари, някакви други вещи, които искат да продаде само и само да си набави средства за наркотици. И имайте предвид, че той дори и краде и пушката. Тя има пушка, има оръжие, което е предназначено за самозащита. Той решава да го открадне и него, което вече вбесява и се стига до техния пореден панаир, който обаче е малко по-сериозен. Защо сега ще ви кажа. Така. След като Кели обвинява Уейд в кражбата на тази пушка, Уейд решава, че ще я накаже. Той я хваща и я слага в нейната собствена кола, след което той я отвлича, кара около 3 часа в посока юг с колата й. Спира на някакви различни места, ходи, изнасилва я, бие я, тика и в устата чулопогашници, какво ли не прави. Като Кели тогава е доста оплашена, все пак и за първ път вижда от него такава агресия, като може би това нещо, което я спасява, тогава е факта, че Уейд огладнява. И в някакъв период от време той решава, че трябва да спре на Макдоналдс. Както казахме, той кара като луд, но огладнява и стига до Макдоналдс, където решава да си вземе някаква храна. И тогава, явно, в този Макдоналдс, той се запознава с някаква жена, уж, и решава, че иска да продължи с жената. Така че Кели в този момент му е излишна. И той решава просто да й даде ключовете от колата и тя да си се оправя. Общо взето я спасява по този начин. Кели кара директно до болницата, но само, нали, да вметна, че освен всички удари, които тя претърпява по лицето и по тялото, тя е и с счупен крак, тъй като той тряска вратата върху крака и на колата. Тя кара около 3 часа някъде и даже и повече с счупен крак по този начин. И в болницата те и правят снимки, правят и медицинска експертиза и така нататък, с която, нали, се докаже, че тя е претърпяла нещо много сериозно и тя, нали, в последствие и повдига обвинения спрямо Уейд, но не знам тогава какъв е проблема на полицията. Това според мен е едно от много ключовите неща в този случай, че полицията в този случай с Кели тогава остава тотално безучастна, загубва се доказателства, не могат адекватно да реагират и общо взето нищо не се случва и Уейд просто си продължава да си безхаберства, нали, на улицата. Това обаче, нали, в крайна сметка е причината най-после тя да приключи отношенията си с Уейд, защото преди това има някакви коментари от нейна страна, че той е прекалено секси, тя да го остави. Явно това е причината наистина да прекратят отношения, евала. И след това има някакви данни, че той се среща с различни жени, даже в някакъв момент и с мъж, който също пребива. Да, така. И сега идваме тук до ключовия момент. Вече сме през месец октомври 2019 година, когато той си има друга сериозна приятелка и нейното име е Мелиса. Сега, Мелиса Монтанес. С Мелиса Монтанес са си заедно, вечерта решават да си я прекарат заедно и да отидат до клуб, който се казва Буда клуб. Всичко хубаво, обаче в Буда клуб Уейд вижда, запознава се с мъж на име Джейсън Шепард. И те двамата директно, нали, се харесват. Може би става просто сега пак за някакви отношения, свързани с наркотици и така нататък. Не е много ясно, нали, какво има е общото, но Джейсън предлага на Уейд да го придружи заедно с Мелиса, нали, в неговия дом, да отидат там вече тримата и да си се забавляват, да си правят кефа там. Само, че Мелиса като го чува това нещо и вика, не, нали, абсурд, аз не искам да ходя въобще в дома на този човек, аз не го познавам, как така ще ходя в дома му. И Уейд много се ядосва. Той взима ключовете от колата на своята приятелка Мелиса, без изобщо тя да е съгласна и директно те си отиват, зарязват я да се оправя.
Сега тук има някаква така разнопосочна информация. Какво е вярно, какво не е вярно, могат да потвърдят само хората, които са били свидетели на това нещо. Едната информация е, че още в самия Буда бар Джейсън и Уейд срещат две жени. Даже Уейд познава от по-рано една от тях, Кристин. Другата информация е, че ги срещат по-късно в някакъв следващ етап, след като вече са си тръгнали от бара и след като Уейд е взел колата на своята приятелка. Не е ясно, нали, точно кога се случва тази среща, но както и да е, нали, няма чак такова значение. Отиват те в дома на приятеля на Уейд, забавляват се там едно друго, след което двете жени заедно с Уейд се качват в колата, която той е откраднал от своята приятелка Мелиса, и отиват към дома на Кристин. Сега тук, нали, следва факта, че Уейд не е бил с най-добрите шофьорски умения, като цяло той има някакви така проблеми да я управлява тази кола, защото е ръчна. Той горкия може да кара само автоматик и така нататък, но, нали, да, това са детайли. Стигат те до дома на Кристин, където всъщност нещата си се развиват по някакъв, нали, пак доста спокоен начин. Тримата отиват на дивана, говорят си, но по едно време Стефани казва, че трябва да става рано на следващия ден, трябва да се прибира, защото трябва да заведе детето си на училище. И тя казва, че въобще нямала съмнение тогава ни най-малко, че оставя своята приятелка в лоши ръце. Казва, че ако имала някакви такива съмнения относно Уейд, никога не би си позволила да я остави с него сама. Най-малкото ще да остане тя. Но да, така става, че тя оставя Кристин сама с Уейд. И няколко часа по-късно, след като двамата са били в спалнята, не знаем, нали, какво се е случвало там, вече не може да гадаем, Уейд удушава Кристин до смърт, при което се твърди, че той иска да вземе тялото, иска да го отнесе до колата, за да може да се отърве от него, но просто тялото, когато явно вече е труп, натежава рязко и така, че той не може да го вдигне и просто го оставя там в дома на Кристин. След това Уейд решава, че понеже не може да кара тая гадна ръчна кола на Мелиса, трябва да си вземе друга кола и вижда тогава черната по-голяма кола на Кристин и си вика: супер, тая кола е автоматик, добре, идеална ми е. Взема я и започва да звъни от колата на Мелиса, на приятелката си, която изоставя в бара, нали така? И звъни той на Мелиса, звъни, в някакъв момент вече тя му вдига. Викам: какво искаш, защо ми звъниш? И той казва: трябва да се срещнем. И тя му вика: аз съм на работа, човек. Той вика: добре, нали, аз ще дойда там на работата, където си, стой ме чакай. И в момента, в който нали, той отива, всъщност Мелиса е бясна, защото, нали, чакай малко сега, той току-що е взел колата, т.е. на предишния ден, и сега идва с някаква друга кола, тя не знае какво се случва, но той директно влиза мега остро, тръгва да я хваща, да я бие, да я блъска, да я тръшка. Това се случва, нали, посред бял ден. В крайна сметка даже я блъска срещу вратата на сградата, в която работи. Има хора, те не отреагират, но може би това, че тя започва да кърви, го възпира. Малко така му присветва и смисъл се усеща на какво прави и какво може да се случи. Така че той я оставя. Това ще бъде интересно. Кой може да си сложи лошната линия така? Това е човешки. Хора, това е брутално гадно. Аз се отказвам. Продължаваме. Нашия приятел продължава да се кара колата, откраднатата от Кристин, която убива. И вижда на тротуара Даян, друга жена, която върви към работа, бързайки към работа. И той по някакъв начин я убеждава тя да се качи в неговата кола, за да му помогнела с навигацията, с посоките, защото той горкия не бил от тук. И Даян не знам по каква причина, защо се съгласява. При което той какво прави с нея? По същия начин, по старата си традиция, хваща я, удушава я, след което решава да спре на някакъв по-необитаем паркинг и да изхвърли тялото. Но какво забелязва той, когато отива на този паркинг? Той забелязва, че Даян все още е жива, тя все още диша. Тогава го обзема някакво ново ниво на агресия, next level. Той поставя тялото и на земята, извлича го от колата. Нали, значи с едното тяло се справиш, с другото не мога да се справиш, господин Уилсън.
и минава през това тяло на горката Даян няколко пъти, докато по негов цитат тялото й не се превръща в спагети. Нали, не е особено поетичен човека, но това е. Какво да направим? Така че го оставя там тялото на този изоставен паркинг. Мелиса вече е звъннала на полицията. Те го търсят. При което го виждат, спрява си на някакъв следващ паркинг. Човека без риза, седи си в колата, чилва си. И те, полицайите се приближават и така съвсем спокойно до него и му викат, нали, така отдалече му махат. И той сега, нали, човека прост, ама не е толкова прост. Като ги вижда, запалва си колата, чао, чао и си тръгва. И те други, нали, не тръгват след него. Страхотни полицаи казват си, поне опитахме, сега това е от нас. Продължаваме сега нататъка. Той забелязва. Сега тук отново имаме две версии. Сега. Едната версия е, че той отива в мястото, където е работил преди, при някакъв негов стар работодател, където извършва това телефонно обаждане. А другата версия е, че той отива в някаква къща, която му изглежда необитаема и действително хората, които живеят в нея, по принцип ги няма тогава. Така че той отива, хапва си, пива си от хладилника и после решава да звънне и звъни, нали, съответно на своя баща, истинския си биологичен баща. Но, нали, в крайна сметка и двете версии водят до това, че той се обажда на Стив. Нали, това е важното. И той сега му каза, виж какво, тате, аз имам нужда от помощ, двама човека вече ги няма и да ги има по. И при което, нали, Стив в началото не му вярва много, защото той Уейт така си е малко по тия ала-бала приказките, обаче в последствие той продължава. И му обяснява в детайли как, цитирам, е удушил тая кучка, визирайки Кристин, нали, в спалнята. Удушил е тая кучка и после, нали, не е могъл да я вдигне тялото. Той му го разказва това дословно. Така че бащата в един момент му вика, добре, виж сега, нали, вярвам ти вече, повярвах ти. Това, което мога да направя за тебе, е ти да ми изпратиш адреса, къде се намираш в момента, аз да ти пусна един Uber, който да дойде и да те вземе и да те заведе извън страната. Съгласен ли си? Той вика, благодаря ти, тати, много те обичам, да, съгласен съм. Сега, в този момент обаче Стивън има някакви, нали, вътрешни дилеми, но решава, че трябва да предаде своя син на полицията, защото това е сериозно все пак и, нали, браво на Стивън, че го прави. Полицията идва, арестува Уейт и оттам нататък, нали, се завърта по-ясно вече за нас историята. Той е арестуван. Повдигат му се 6 обвинения, като 2 от тях са за предумишлено убийство на Кристин и на Даян. Като освен това го обвиняват в кражби, в отвличане, в побой, в какво ли още не, нали, 6 общо неща. Относно, нали, престоя му в следствието, преди, нали, присъдата и така нататък, той се опитва да избяга с акелийника си вътре, опитват се да махнат стъклата на прозорците и да минат оттам, но те са много малки стъклата и съответно прозорците. Така че Уейт не си прави сметка, че дори махна от тези стъкла, той не може да си побере тялото, да си го провре, защото е много голям човек. И, нали, не се получават нещата с това бягство. Освен това се включва в някакъв култ, в някаква там творническа организация с всички негови татуировки по лицето. Като общо им значение е расистко, има свастики по него, има някакви цитати от Жокера. Като цяло, да, нали, такива неща се случват по лицето на Уейт. Като неговия адвокат му предлага специално за делото те да ги закрият. Даже искат грим от съда. Те им казват, окей, ето ви грим, но вследствие разбират, че това да закриеш такива татуировки е доста трудно и не е много успешно. Затова накрая неговия адвокат просто казва, знаеш ли какво, значи по-добре е май да си с тях, защото така поне ще може по-лесно да пледираме вменяемост. Не успяват, но, нали, това е друг въпрос. На самото дело доста хора свидетелстват срещу Уейт, включително и неговия биологичен баща. През цялото време Уейт седи отстрани, гледа, подсмихва се, подсмърква и така нататък. Нали, видимо, леко така болно доволен сякаш от това, което се случва. Но той нищо не казва, въпреки че има, нали, естествено тази възможност да се защити. Това се случва на 9.6 е процеса. Тогава всъщност 9 от 12 съдебни заседатели гласуват за смъртното наказание, че трябва да бъде наложено срещу Уейт, като не е ясно обаче в последствие дали действително то ще бъде наложено. Все пак, нали, знаете, понякога има някакви известни затруднения, свързани с тези съдебни дела. Сега, вече на 27 август, буквално преди около седмица точно, имаме вече готово съдебно решение. Имаме отговор на това какво ще се случи с Уейт, дали ще оцелее или не. Ами, дами и господа,
Ами да, той отива на смърт. Ще му бъде приложено смъртното наказание. Дори са го преместили от място, на което се е намирал, са го преместили в другото такова, където чака вече за изпълнение на присъдата. Не знам точно кога ще я изпълня, ще се разбере. И да, напишете ми отдолу дали вие сте съгласни с това. Трябваше ли в крайна сметка да се стигне до този развой на нещата? Трябваше да Дейдпул. Защо е познат така? Защото всъщност героят от филма и от комиксите на Марвел, Дейдпул, истинското му име е отново Уейд Уилсън и има може би някаква прилика, защото и Уейд Уилсън в комиксите е малко хаотичен от към действие, прави някакви неща, малко е склонен на агресия, но нали там нещата са с друга цел хумористична, докато тук при нас не е много хумористично.